Аз съм Диан Василев, както разбрахте, ментор съм на Ивелин. Нашата основна идея е да създадем интерактивна игра, която се явява отговор на ето този проблем. Липсата на разнообразие и иновации в съвременните first-person игри. Основно всички знаем, че тази игра, която е лидера на пазара, е Counter-Strike. Други игри, които са на подобния принцип, са Dota, която е малко устаряла, но липсва един основен сегмент и идея в този гейминг, а именно по-добрия досег с, как се казва, по-скоро потопяване в самата игра. Ето защо той се беше вдъхнул именно такова нещо да направим игра, която е малко базирана на тип виртуален свят, по която игра буквално се потопяваше цяло в геймплея на играта. Както се вижда, нашата основна идея е да проектираме именно такава интерактивна игра, действията, които в началото почнахме едно проучване, както ви казах още в началото, преди броени секунди, именно основният ни конкуренция е Counter-Strike, понеже тя е най-разпространената, с най-голям дял и с най-голям брой верни фенове, така да се каже. Предназначението е, както се вижда, за феновете и почитателите на First Person игрите, независимо от техния пол и възраст. С основно, ние до някъде, даже малко на по-късен етап, ще видите, сме направили няколко, посредством Coral Draw сме направили на няколко оръжия от различни игри, няколко различни интерпретации на такива игри. Сега колко сполучлив е дизайна, за краткото време, надявам се поне да ви хареса за ценителите на този тип игри. Както виждате, хората и институциите, от които имаме нужда, това са програмисти, графични дизайнери, веб дизайнери, сценаристи и респонденти. Като респонденти имаме предвид тук, те са вече в момента с самото тестване на играта. Или може по друг начин тестира, но решим, че респондент най-малкото ще има и допитване, нали, доколко е успешна и самата игра след това. Целите, които сме си поставили, е изграждане на цялостната визуализация на концепцията, създаване на сюжетна линия и създаване на герои и атрибути. Тук е момента да кажа, което е разликата от тези игри, че тук влизаме още в един друг сегмент. Тук са те наречените игри от рода на Diablo, Mu, Warcraft и така нататък. Тук до някъде се допираме до този тип игри, защото идеята е, че освен, нали, обичайното стреляне, убиване и така нататък, идеята е тук да има някакъв по-така сериозна сюжетна линия, чрез която да може да се развива своята идентичност и едва ли тази идентичност да се превърне в твоя виртуален аватар в тази игра. И може би това е и най-инновативното в самата идея, че просто идеята е този тип игри да навлезе аватаризацията, която не е характерна за този жанр. И както сме поставили, най-вече ни трябват познания по програмиране, веб дизайн, графичен дизайн, маркетинг, може би тук малко ще да сложим и, как да се каже, малко по-разговорно, филолози и така, в смисъл с цялата фантазия, там малко да вкарат по литературно погледнато и изпипано самата идея. Иначе вече самото популяризиране вече ще използваме основно дигиталните канали, по просто причина, че тя е базирана точно на дигитален принцип. Сега, ако е възможна презентацията, да покажа и нашите... Кабела изключихте. Кабела изключихте. Що? Тук по-скоро, защото една от идеите е в първината от средици да е нещо като в джунгла сафари, затова е направил в този тип да изглежда оръжието на едната от игрите. Това вече е малко, тук сме заимствали от Metal Honor играта, как ще изглеждат самите, въобще как го кажа, рейтинга и ранговите на различните герои. Тук вижте вече различните варианти, звезди, пагони, съответно по-висок стандарт, повече точки, възможности и различни приспособления ще имат героите. Следващия слайд е с друг прототип оръжие, тук вече са по-така киберпространство игри. Това и това. Както казвам, взимани са в момента, понеже не са авторски, взимани са от други игри, са модифицирани за целите на нашата игра. И последния слайд е горе-долу една визуална представа от играта Dota, като идеята е по-скоро да видите как всичко се случва през първо лице, като се става разлика, че нашия герой ще може да се вижда подробно и всичките приспособления, всичките допълнения, модификации ще се личат по самия герой.
И с това краткото резюме и представяне на нашата идея приключи. Благодаря за вниманието. Ами, сега е ред на обратната връзка. Може пак да повторим имената. Аз съм Диан Василев, ментора, а Ивелин Иванов е моят повереник, тъй да се каже. Приемаш ли въпроси? Разбира се. И критика всичко. Процес на работа. Вие по време на проекта сте подготвили този дизайн, който представи сега. С каква част от хората, които изтъкнахте като професионалисти, с които искате да се срещате, програмисти, веб дизайнери, смисъл срещали ли сте вече с такива професионалисти или ги търсите? Както ги търсим, така с мои познати се допитвам дали това нещо като идея е добро, какво ще предложат те. В смисъл, нямаме, нали, готов сформиран екип и така нататък, но допитвам се там от познати общо взето, защото той няма, все пак е 9 клас, няма толкова познати в тези среди, допитвам се до свои познати и така нататък, да не, нали, за съвет, чисто визуално как изглеждат нещата, но тогава погледното няма екип още сформиран. Просто са съвети, така да се каже, как е добре и докъде да се ограничим и до там сме стигнали на този етап специално. Супер. Какво ще направите от тук нататък? По принцип идеята е, поне като сега за близките няколко седмици, да се постараем да направим максимално по отношение на атрибути, приспособления и така нататък, героите и аватарите, евентуално, нали, вече малко на, да кажем, някаква средата на май месец, вече към края на май месец, да можем и поне един-два сценария, като сюжет на линия, да имаме изградено. Вече до края на проекта се надяваме поне сюжета и самите там приспособления, тези неща да ги имаме. Но може би най-голямата ни спънка ще окаже програмната част. В смисъл, визуалната част ще докараме, вече програмната. Може би ще стане. Нужда от програмисти? Може би да. Там има още един въпрос. Нищо. Смисъл, това ме наподобява на World of Warcraft. Да, базирам се някакъв на известна степен с тази разлика, както казах, тук всичко се гледа да става през първо лице. Тук идва разликата от Warcraft, там пак има известни ограничения и идеята е, пак ако го заблещи, е по-скоро как да дам точния пример сега, в смисъл изкочим името на играта каква беше. GTA. Мисля, както става целият сюжет в World of Warcraft е на определени територии, така нататък, тук идеята е цели виртуални градове да бъдат. Идеята се разиграва на принципа на тези игри в различни. Да няма дефинирана сцената и да се каже дефинирана местност. Идеята е всичко ти, примерно решиш да отиш в този край на града, отиваш там и там виждаш какво става сюжет и така нататък. Не е идеята да се спъл на 5-6 карти и там различните карти да се играят. Не знам дали отговорих на въпроса, но горе-долу. Доколкото ще проектите да направите игра, която е open world, да нямате ограничения в света. Да. Другият въпрос е, като е first person, искате да е шутър, т.е. да се стреля или да е RPG като World of Warcraft? Горе-долу и двете да го кажа. В смисъл, идеята е пак, нали, да се извършва с билото стреляне, защото той държи, че много трябва да има такова нещо. Но идеята е да има и чисто, както каза, някаква логическа мисъл, защото има, примерно да кажем, артефакти, такива неща, които ще трябва малко повече логическа мисъл да се вложи. Но като няма да има знания, сега тук малко противовес с образованието, няма да има някакви, единствено някакви логически задачи и така нататък ще имат в идеята на играта. Аз мисля, че идеята е доста добра, само да не го приемай като критика или нещо. Просто в началото, където каза за Medal of Honor, всъщност сега е Counter-Strike. Напиши го в обратната връзка. На мен малко тези игри не съм фен, аз съм фен на стратегиите и тези игри са малко непонятни. Не го приемай като седящане нещо. Добре, следващия екип е Стела Първева и Стиляна Рачинска. Аз съм Стела Първева, заедно с моя ментор Стиляна Рачинска създадахме социален проект, който се казва Моят град.
Тази година ние станахме Европейска столица на младежта, затова ние решихме да направим проект, свързан с естетизацията на града и да направим така, че нашия град да е по-добър и по-приветлив. С кого? Наши партньори бъдещи ще бъдат общината, медии и нестопански организации, за която сме си набелязали Научно-техническия съюз, НТС, който ще ни предложи като техни бъдещи членове да организират нашите срещи, тъй като нашата цел е да организираме бригади от доброволци, които ще правят ремонти, предвидени, които са малки проекти, да кажем някой парк, някой естетизация на някоя сграда, културен паметник и прочее. Те ще ни помогнат с организирането на срещите с нашите доброволци, което е една стъпка, която ще направим в бъдеще. Какво представлява? Идеята ни е да направим сайт, с който ще може да се популяризират нашите мини-проекти и с които доброволците ще могат да изберат, да кажем, аз искам да помогна на този проект, мога да помогна с това и това. И така да направим и обратната връзка. Защо? Проблемът е това, че всички ние искаме да живеем в един хубав град и като граждани ние трябва да се грижим за това, а не само да се оплакваме. За това трябва да бъдем доброволци, за да може да променим това и да имаме един приветлив град, в който живеем и всеки около нас да бъде щастлив. За кого? Правим го за всички граждани, за всички бъдещи посетители на нашия град и за младите хора най-вече. Къде? Ще бъдат, както вече казах, направен сайт, ще бъдат направени рекламни материали, с които ще бъде популяризиран и да, това е като цяло. Въпроси? Някакви въпроси, да. Моят въпрос е, разгледали ли сте възможности, които предоставят фирмата Рамплин, защото те се занимават просто с такива социални проекти да финансират с минимални количества капитал. Смисъл, те имат такава цел точно да предлагат, нали, финансиране на такива социални проекти, но с нисък бюджет. Имате ли някаква информация връзка с това да свършите с тях? Ами не. За сега имам връзка само с Научно-техническия съюз. Други? Да. Доколкото знам, Fun City се занимават с младежки фестивали и като цяло подобни дейности. Нашето не е точно свързано с фестивал, организиране на събития. Нашето е по-скоро... Те целогодишно се занимават и като цяло август месец правят на фестивал, но през цялото време се занимават с младежки дейности и подобни събития. Може да говорите... Идеята е да помогнем, да кажем, за създаването на някой парк. В смисъл, доколкото имаше едно момиче, което тя ще пише тези програми, тези проекти всъщност, да кажем, има проект и идея за този парк, за естетизация на този паметник, за осъществяване и си кой проект. Това е по-скоро малко друго. Не да създавам концерти. Все по-малко млади хора биха излезли да гледат някой паметник повече от един път. Да, ако отиваш в някакъв друг град, ще ми ще разгледаш, но точно младите хора не мислят. Някой път спомена младите хора и за това. Да, за да кажем туристите, също има млади хора, които искат да кажем да влязат в морската градина и да направят смисъл. Не е всичко концерти и купони. Още един въпрос. Да, как ще бъдат набирани доброволците? Ученици ли ще бъдат? И ученици, и възрастни хора работещи, нямаме ограничения в една или друга група. И аз имам един коментар.
начинът, по който аз разбрах вашата презентация, първо поздравление, много ми харесва, идеята е чудесна. Има една платформа Time Heroes, която идеята е, има различни инициативи, за които се набират доброволци. Тоест, потенциално, ако ти имаш интерес да отидеш, да дам пример, примерно има приют за кучета София Animal Rescue, в събота и неделя се организират разходки и съответно, ако ти проявяваш интерес, може посредством тази платформа да се запишеш и да участваш. Тоест, моята обратна връзка е свързана с това, погледнете тази платформа, защото е много готина, може дори да се свържете с хората, да го питате как го правят, защо го правят и съответно може да го направите тук във Варна. Ами на мен това е също моя цел, защото аз съм била доброволец и смисъл искам да го популяризирам това, защото знам, че ако на мен някой не ме беше дошъл и информирал за тая доброволческа инициатива, може би нямаше да разбера. Затова искам да го популяризирам по някакъв начин. Благодаря за вниманието. Ян Янев, моят ментор е Злати Вълчев. И първо искаме да изкажем нашите благодарности към организаторите на този проект. Да им... Така, и всъщност този проект за мен е много важен, защото той ми дава ясна представа какво представляват бъдещите ни дейности, ако искаме да правим такива. И всъщност писането на проекти, което може би ще ни очаква с моят ментор, ще е едно добро начало за нашата кариера и бъдещо развитие. Нашият проект претърпя малки промени, но се надяваме те да са в положителна насока. Всъщност, началната ни идея беше доста мащабна и решихме да стесним малко кръга и да направим нашият проект е бизнес проект и ние ще правим производство на лавандула, всъщност ще направим стопанство, което ще се произвежда и обработва продукцията. И нашият план е да кандидатстваме за финансиране към европейски проекти и се надяваме да бъдем одобрени. И като за начало ще ни трябват, извинявам се, да. Това е лавандулата, това са лавандулови насаждения. Ще ни трябва финансиране за закупуване на земя, обработвателна техника и растенията, като ни трябват около... Няма да споменавам цифри. Спомени цифри. Добре. Значи за 1 декар лавандулови насаждения са нужни от 2000 до 2500 стръкчета лавандула. Като после ще продължа с екстракта, който се отделя. Така. В момента разучаваме условията за проекта, като сме много обнадеждени, защото е лесно осъществяването му, понеже България има доста добри условия, като климат, почви и имаме подходящо финансиране, към което да кандидатстваме. Също така ме обнадежди едно проучване, което показа, че България изнася 40% повече лавандулово масло от Франция. И всъщност има развитие на това производство. Малко за производството. Още един път. Да. На нас са ни нужни агрономи за съвети и осъществяването на процеса за засаждане. Нужни са ни също така бизнес експерти, които да ни помогнат за стратегията, която да развием, понеже искаме да правим и крайен продукт, да произвеждаме и крайен продукт. Културата се засажда в пролетта, ранна пролет или късна есен. И в зависимост от кога е насадена, тя трябва да се окоси, за да може да предизвика по-ефективен растеж. Бере се, прибира се реколтата есента, като може да е с ръчно или механично, като в България вече се произвеждат такива комбайни за лавандула конкретно. Също така се прибира през деня, когато е слънчево, за разлика от розовото масло, което трябва да се съобразява с часови диапазон и времето, рано сутрин. Цветията се преработват чрез парна дестилация за етерично масло
или за екстракт от лавандулов концентрат. Като основни партньори са ни нужни Държавен фонд земеделие и различни производители на дори техника и разсади, които могат да ни съдействат за нашия старт на производството. Това е. Добре, остана време, така че можем да задаваме въпроси. Аз имам въпрос, тъй като бях запозната. Какво предизвика нуждата да смените и проекта, така да се каже? Решихме да е по-уязвим на осъществяване, защото за другия проект ще ни нужни много ресурси и може би ще е много по-труден и много по-малък шанс имаме за разработване и осъществяване. Това смятате, че това ще стане по-лесно като осъществяване? Да. А проучихте този въпрос? Как въпроса с реализацията? За предния проект? Да. Да, получихме. Добре. Какво ви предстои да направите от тук нататък? Какви ще са следващите стъпки? Ами, ако останем на този проект, не имаме още идеи. Да спробваме, всъщност аз си помислих и ми дойдоха идеи къде да опитам почвата дали ще е подходяща, понеже тя не е нужна да е някаква плодородна и много... Няма специфични особености за самото растение и важност. Затова ще опитаме на няколко места да се съдим, тъй като няма нужда от поливане и специални грижи. Ще го оставим и наесен ще проверим дали самата почва е подходяща, за да знаем в кой район да се насочим. Това е една от идеите. Също така, предстои проучване на самия процес на работа, съвети от експерти, съвместна работа с тях. Искаш ли да се срещнеш с някой от министерството? Ами, може отново, да. Добре. Това предложение ли беше? Може би. Добре. Контакта след това. Аз имам земя. Добре. Добре, много ти благодаря. Благодаря. На всички, аз съм Антуанета, ученик. Аз съм Мария Барамова, ментор. Нашият проект е за разработване на безплатно лятно училище в Англия, по-точно в Оксфордския университет. Идеята е да разработя проект готов за финансиране, но да не го финансираме ние, а друг да вземе проект и да го финансира. Така, значи основната цел е да се проведе едно безплатно училище, което ще продължи 2 седмици в Англия, като нашия главен таргет са ученици, които нямат възможност да си позволят такова училище. Идеята е да получат възможност да се срещнат с една чуждоезикова среда, където могат да подобрят своите езикови възможности и също така евентуално да получат идеи и насоки в по-нататъчното им професионално ориентиране. Защо го правим? Ние го правим за ученици, които не знаят какво искат да правят след училище, нямат идея какво искат да направят. Също така искаме да подобрим и тяхните езикови умения, защото те са в нашето ежедневие са неизбежни. Трябва да ги знаем. За кого вече споменахме, основно е насочена, проектът ни е насочен към учениците от 10 и 11 клас, тъй като на тях първо те имат вече една положена база, защото в 11 клас повечето ученици вече имат езикови познания, т.е. на база, на която могат да надграждат. Отделно, това са хора, на които те първо им предстои да вземат едно от най-важните решения в живота си, да изберат професионалния си път от назад и затова към тези ученици е насочено. С кого необходими ще са ни контакти с Оксфордския университет и с варненските училища, като ще са ни нужди представители на Оксфордския университет, учители, които ще ни помогнат при избора на ученици и институции, които да ни финансират, като Агенция по заетостта и туристическа агенция. Туристическата агенция ще ни е необходима за самото финансиране при пътуването, самолетни билети, престой.
Комуникациите ще ползвам както онлайн, така и офлайн канали, имейл, ясно и Фейсбук, евентуално ще направим сайт на проекта, информационен. И също така вече за личните разговори, за срещите с представители на училищата, съответно телефонни разговори, лични срещи. Ресурси, които ще са ни необходими, това са парични ресурси, които може да намерим чрез спонсори и европейски програми. Също така ще са ни необходими езикови познания, комуникационни и организационни познания. Това е. Въпроси? Да. Значи, моят въпрос е на какъв принцип ще се избират тези ученици, защото на произволен принцип, няма да се избират. Да, точно така. Ще бъдат избирани. Значи, понеже основната идея да са ученици, които нямат възможност, ние това първо ще го разработваме. Това не е следващата част от проекта, но смятаме да направим като квота. Да речем, ще има примерно, мислим да включим 6 училища, 5 или 6 съм сигурна, които са участват в Able Mentor в програмата. 6. От всяко училище по 4 ученика за сега сме избрали. И искаме да направим, това ще се говори с преподавател от съответното училище, есе, което ще бъде оценено, един елементарен тест по езикови познания, защото все пак да има някакво ниво, което, както казваме, се надгражда. И ще имат предимства ученици, които имат примерно безработен родител или ученици, които нямат само с един родител и те ще са с предимства. Да, точно така. Ако ученикът вече има сертификат, ще трябва ли да прави този тест? Не, ако има, няма да е много сигурно. Все пак някой ще го е проверил. Решили сте на какво ниво трябва да е сертификата? Ами, елементарно А1, А2. Аз ме интересува също, като отидат тези 2 седмици там, в Англия, какво ще правят? Ще имат занятия, както за информиране какво искат да правят, за специалностите на самия университет, както забавни игри за опознаване, разходки из града и повечето за опознаване. И също искаме задължително да включим да презентират България. Нещо пак като презентация, просто така или иначе там отиват да популяризират. Къде ще отседнат за тези 2 седмици? Не искам да отседнат. Има такава програма, която не мога да се името. Англия спонсорира семейства, които са примерно с на по 40-50, които техните деца вече са напуснали дома, защото не са като нас на по 35 нежени да живеят. Да, нещо такова, те първа ще ги спонсорират и за нашите ученици би било напълно безплатно. Може да, ще трябва да намерим да проверим, защото точно това искаме. Точно не искаме да се финансира, просто трябва по някакъв проект да лична заетост или това трябва да го проверим и идеята е изцяло да се финансира и да ползваме вече готова програма, понеже има страшно много такива училища лятни готови, да чрез финансирането да изпратим избраните от нас деца. Дали сте помислили да влезете в контакт с Центъра за развитие на човешки ресурси, защото повечето от техните програми, като Еразъм, център и така нататък, не знам до каква степен биха могли да ви... Центъра за развитие на човешки ресурси. Къде е център? София. Да. Това, което ви изпратих като възможност за финансиране, всъщност да, разгледахме. Да, сръчера. Малко следваща стъпка, да, правилно сме. Те ще пишат само work and travel, т.е. дали ще имате възможност едновременно и да работят? Не искаме да е за 2 седмици. По-скоро с учебни занятия, до обяд, примерно след обед опознавателни игри, нали, с цел основна комуникация, нали, защото да се опознаят и езика. Значи един поглед да видите. Бихте ли казали съвсем набързо следващите стъпки? Основно, значи, следващата трябва да намерим задължително програма за финансиране. Това е една от най-важните неща.
трябва да дефинираме точните критерии за избора на учениците. Трябва да се говори с... Мислим, понеже няма как, не знам дали ще ни позволи времето от всички училища, той не се ангажира да говори с преподаватели от нейното училище. Там, в тяхното, дали ще се ангажират с подготовката на тести, се проверка. То предполагам, че трябва някъде да се провори тези ученици, те са непълнолетни, дали евентуално някой учител ще иска като придружител да замени. И вече, нали, ако стигне по-нататък, ще трябва и в отделните училища. Това ще го направим само в нейното. И всъщност това като стъпки ще го разработим като план. Нашата проект идея, да се кажем, няма да... Супер. Малко надясно да се вижда. Първо, добър ден на всички. Аз съм Лилия Михайлова, ученичка съм в 11 клас в Варненска търговска гимназия. Това е моята менторка Ема Кирилова. Тя е последна година студентка по право в Свободния университет. За разлика от нас, животните не таят мъст и не живеят с лошите спомени от предателството. Те не отмъщават да продължават напред. Идеята на проекта ни е да се изобрети машина, която опазва околната среда и едновременно с това храни бездомните животни. Щом някой пусне пластмасова бутилка, в долния край се изсипва порция кучешка храна. Машината има и отвор, в който хората могат да изсипят водата, която вече не искат да пият и по този начин осигуряват такава за животните. Основната цел на нашия проект е да се осигури грижа на безстопанствените животни и по-добро бъдеще, докато същевременно изгради у хората навици за рециклиране. Добре, извинявам се. Първите стъпки бяха дискутиране, планиране, проучване и запознаване с системата като цяло. Първоначално за нас беше трудно да изясним цялата насоченост на проекта и идеята, която следваме, поради изключително голямата липса на каузи относно животните в нашето общество. Основната причина също беше, че за реализацията на подобна идея бяхме наясно, че не е нужно освен участието на спонсори, то не е на последно място и добра воля и сърдечност от страна на гражданите. Тъй като при евентуалната реализация на този проект, те биха били хората, които ще направят възможно храненето на тези животни и по този начин ще подобрят и тяхното бъдеще като цяло. Благодаря ви за вниманието. Айде, ще ви разповедам. Първо се представя, съм Злати Вълчев, предния път не можах да присъствам на среща, бяхме на бюрото. Извинявам се за което. Както госпожица Стоева спомена, съм инженер по образование и професия. Имате ли идея относно машината, какво ще представлява? Има ли конкретен прототип или ще е някакво творчество в момента? Значи, по принцип в Истанбул де-факто е организиран подобен проект и той вече е реализиран и съответно работи. Там определена организация е създала машината, но ние не държим проектът да бъде взаимстван на 100%, съответно нашата идея може да бъде реализирана и по друга форма. Дали отново да е машина, ние да изясним подробностите, но в такъв детайл точно как ще се случи, каква ще бъде тя, не сме коментирали. Но все пак има такова нещо работещо по света. Да. Няма да почнем от нула, да почвате от някакво ниво. Да, има го реализирано и всъщност е доста успешно. И втория ми въпрос, чували ли сте, имате ли контакти с Bulgarian Cat Project? Нещо? Какво може да ви кажете? Това е една организация на правителството, която събира капачки за благотворително, само че тя е насочена към хора. С увреждания? Да. Също се запознава. Да. Благодаря, че. Примерно, ако някой има предложение или някаква критика, отворени сме към всякаква обратна връзка, така че се чувствате свободни да го напишете в листчетата, които са пред вас. Да. Така, аз имам куче. И също така много харесвам екопроектите. Не съм чувала наистина за подобен проект.
Не съм виждала такъв проект, затова много ми харесва идеята ви. Искам да попитам, има ли помислили сте всъщност за партньорства от общината, къде да бъдат позиционирани тези неща? Ами тези ще бъдат позиционирани на места, където има концентрация на бездомни кучета, което ще установим в последствие. Да. Добре. Взимахме като един сериозен проблем факта, че има хора, които са причинници на подобни идеи, тъй като смятат, че това разпространява животните и съответно те продължават да създават проблеми, някои от тях са агресивни и така нататък. Затова ние смятаме, че ако успеем да открием достатъчно съпричастност и съответно партньорство, бихме могли част от средствата, които събираме, да отидат за кастрирането на бездомни животни, което е вече една малко по-странична идея от цялостния ни проект, но смятам, че е възможно за реализация. Аз смисъл в нашото училище събирам много доброволно. Водим от Bulgarian Cup Project до училище лекарно на опазване, събира капачките. Винаги съм се опитвала да мотивирам директорите да направят нещо, за да се събира и в училищата. В смисъл, ако можете да вмъкнете по някакъв начин тази идея. Да се направи събиране в училищата. Ние събираме на училище хартията, но само хартията и идват пак други доброволци извън контейнерите. По някакъв начин трябва. В смисъл, това е мотивиране на учениците, на подрастващото поколение, да могат да започнат да бъдат разделни. Защото няма съдействие от никого. Именно това всъщност беше едно от основните неща, които коментирахме, че искаме да се случат в проекта. Всъщност да достигнем по-голяма група от хора и съответно да изясним проблема пред тях, за да могат да станат съпричастни към това, което се случва. Трябва да се Екопак или не знам коя фирма на седмицата веднъж, то не е рентабилно, защото в училищата няма, някой трябва да минава да събира. Да. Това е също положение, трябва да се случва. Възникна още един въпрос. Как мислите, че няма да нарушите чужди интереси? Имам предвид хората, които събират от контейнери пластмаса. Да връщат. Тази гледна точка не мисля, че не бяхме обърнали нещата, но не съм съвсем убедена в това. Всъщност въпросът, че е доста добър, но според мен зависи от момента каква е реалната цена на пластмасата, защото реално количеството, което се рециклира, всъщност е сумата, която може да се отпусне като храна за бездомните животни, така че предполагам, че от това зависи дали наистина реално ще засегнем вече интереси. Само последно, когато чух в община Варна има глоба до 500 лева, ако хранеш улично куче. Да, и аз чакам всеки един момент да дойда да благодаря. Всеки ден. Съм съвсем убедена, че това наистина е влязло в сила решение в някакъв нормативен акт. И останах изумена. Можем да го проверим при всичките. Все пак юристично. Силно се съмнявам, че дори това да е така, изобщо бива налагана такава санкция. Надявам се. Аз лично проверих в съда за дела относно животни. Лошо отношение или изобщо каквито и да направления свързани с тях, такива не са постъпвали минимум последните 10 години. За важно. Аз съм глобена да разхождане Да, като можете да бъдете глобена и за това, че нямате паспорт на животното си, но тук вече говорим за животно, което има стопани. Да. Аз искам само да питам в началото снимките от Фейсбук ли са? Да. Много не искаш да си ги разпечаташ. Добре. Аз се казвам София, ученичка съм 10-ти клас в Варненска търговска гимназия. Аз казвам Димитрина Георгиева и съм студент в Икономическия университет, последна година, специално в икономически отношения. Нарекохме проекта ни Светъл лъч. Проблемът, заради който започна проекта, е наличието на много бездомни хора на територията на град Варна, от невръстни деца до възрастни, които не работят, нямат свой дом,
не получават доходи от никъде и да, и всичко това им пречи да са част от обществото, не намират своето място в него. Най-вече искаме да наблегнем върху малките деца, за да не последват стъпките на родителите си, на възрастните. За целта ще им помогнем да се интегрират и социализират в обществото. Дейностите, които ще предприема е да им осигурят дом, временен дом, приемни семейства за по-малките деца, обучение, квалификация, преквалификация, намиране на работа, здравна помощ и дейности, които са насочени към създаването на лична отговорност и чувство за принадлежност към обществото. Бих потърсила съдействие от потенциални работодатели, спонсори, кризисни информационни центрове, домове за деца и възрастни, община Варна, фондации, НПО-та и така нататък. Смятам да разпространя идеята си чрез социалните мрежи като Facebook, билборди, благотворителни акции, местен вестник, радиа. Как ще се случи всичко това? Ресурсите ни на първо място, това е времето, нужда за замеждени, с които да подкрепят нашата кауза и да се включат в нея. Нужда не беше много информация, човешки ресурс също. Знанията на първо място организационни, свързани с планирането, с комуникацията. Целите, които си поставихме и които ще бъдат индикатор за нас, че сме осъществили наистина идеята. Това е създаването, организирането по-скоро на 2 благотворителни кампании, с чиято цел е именно да се наберат средства и да се популяризира идеята ни. Надяваме се да помогнем поне на 20 човека в неравностойно положение, да променят своя начин на живот и да се интегрират в обществото. Също така смятаме да развием идеята под формата на европейски проект, който много се надяваме да бъде финансиран. И един ден се надяваме да имаме наш социално учебен център, който да помага на такива хора. Това, което смятаме да направим следващите стъпки, искаме да направим анкета и да се свържем с организации, които да ни дадат информация, да видим как могат да ни помогнат и започнем да реализираме проекта на помощ. Това ли? Да. Добре. Аз искам да продължа да се свържете с Солидарен център Лана, ако не сте го направили вече. Не сме обаче, ще се радвам. Да, там за МФ и помощ ще организират и събития, включително като и хора, на които да помогнете, понеже не ходят там. И чрез тези събития Солидарен център всъщност им помага на тях, като им осигурява храна, дом. Да, това да подпомогнете 20 човека в неравностойно положение да се преквалифицират и да започнат работа. Аз също бих казала, че като кариерен консултант и като човек доброволец, също веднага бих била привърженик на идеята да мога да ви помогна и с себе си, като човек, който може да обяснява как хората да се преквалифицират и да ги мотивирам за това. Но също смятам, че тук може да обърнете внимание, ако вече не сте го направили, към други такива хора, които са кариерни консултанти, психолози, психотерапевти за тази преквалификация. Да, относно психолозите, ние наистина си помислихме и също така могат да ни помогнат хора, които вече са имали такива проблеми, успели са да ги превъзмогнат и ще бъдат един добър пример. Добре, супер. Значи вече сте помислили за това? Да, помислихме от психологична гледна точка. Бих казала, правилно само кариери, че може да се сътрудничат с университетите. Да. Тоест, ние бихме ви помогнали да намерим стипендии и включване на млади хора в университет. По някакъв начин, който също си е много добър. Много добра помощ. Да, да подпомогнем такива лица да се обучават в университетите безплатно. Добре. Други въпроси? Няма. Добре. Още една минута за обратна връзка, ако може.
Зорница, уча в Търговската гимназия и съм в 10-ти клас. Мой ментор е Десислава Дойнова. Деси днес не е тук. Тя е председател на студентски съвет в Морско. Идеята, по която работим, нашата идея е свързана с това с малки стъпки да въведем начин на преподаване, който да бъде по-интересен за учениците, защото може би повечето, които са тук, ще съгласят с мен, че влизаме в часовете си по задължения, не защото ни е интересно. А докъде сме стигнали? Проведохме разговор с директорката на Варненска търговска гимназия, която даде съгласието си да пуснем анкета сред учениците, за да видим какво е тяхното виждане относно учебния процес и както трябва да протича. Анкетата в момента е в процес на създаване. Какви са следващите стъпки? След като обработим резултатите от анкетата, мислим да проведем открит урок, изцяло по идеи на учениците, който ще бъде преподаван от тях. Call to Action, кои са нашите партньори и последователи. След като вече получихме одобрението на директорката, се надяваме да получим разбиране от страна на преподавателите, защото в крайна сметка ние не искаме да им казваме как да си преподават уроците, а просто да получим разбиране и съдействие от страна на учениците. Поставили сме си за цел тези цели, които сме си поставили, се надяваме да бъдат постигнати до следващата междинна среща. И за сега това е от нашия екип. Благодаря за вниманието. Аз имам въпрос. Проектът е за реализация към настоящия момент само във Варненска търговска гимназия? Към настоящия момент, да, защото сме провели разговор само с нашата директорка. Добре. Мислите ли този проект да го разпишете и когато той стане действащ, когато се види резултатът от него, да го предложите на други училища във Варна? Стига другите училища да са съгласни, ние сме с две ръце за. Добре. А би ли ми казала ти като ученик какво би искала да се случва в класните стаи? Какво на теб ще ти бъде по-интересно? Ами, в повечето случаи учителите влизат в часовете, изпяват си урока и излизат. Тоест да не пеят. Не е точно така, смисъл такъв. Едно е да кажем да дадат поле за изява на учениците, да има по-голям контакт между преподавател и ученик, защото това е много важно според мен, да се допитват до нас, защото в повечето случаи не толерират нашето мнение. Значи дискусия, да. Аз мога въпрос къде да видим резултатите от анкетата. Ами резултатите от анкетата все още не сме решили дали ще бъдат изнесени официално или са само за нас. За такъв това. А какво пита анкетата? Все още не сме решаваме още точно къде са въпросите, защото... Какъв тип въпроси конкретно? Ами въпросите са свързани с това, по какъв начин учениците биха искали да им се преподава, за да им е интересно и да задържи тяхното внимание. Аз поставям едно предизвикателство към настоящия момент. Имаме 15 ученика в решихме да пуснем анкетата и сред тях. Имаме 15 ученика в момента. Ако аз като кариерен консултант реша да ви организирам един час, примерно решаваме самооценка, да си направим собствената самооценка, бихте ли били съгласни да пробвате такъв тип интерактивна презентация? Да. В не класна стая, а с различни хора да пробваме такъв тип. Да. Да, бихте били съгласни. Вече към анкетата имате експеримент. Имаме експеримент, т.е. да пробваме дали реално след вас това нещо би било работещо и вие след това да го приложите в училище. А защо да е само след учениците? Да направим след менторите? И сред менторите. Добре. Учам в същата гимназия, искам само да те питам. Мислиш ли, че всички имат различни интереси и би стигнала до общо мнение какви трябва да са по-интересните часове, примерно, или би пробвала всички по
Всеки ученик има мнение, за всеки е различно интересно. Дали учителя ще е съгласен да преподава по този начин, тъй като госпожа Слава, не знаеш, е доста възрастна, да, и има, да кажем, голям опит. Точно за това се надяваме да получим съдействие. 20 години по един начин и ти идваш и казваш, искам да направиш филм, да си която тема и тя ще ти каже, да разпиша двойката. Съгласна съм, че ще имаш, пиши си две идеи, да го разпиша. Да, искам да казвам, аз точно да казах, идеята ни цели да кажем на преподавателите как да се преподават уроците, да стигнем до някакъв компромисен вариант, който да е добре и за двете страни. Да, крайна сметка, ако успеете все пак някой да го направите. Да, точно така. И все пак аз имам още 2 години в тази гимназия, аз не искам да си слагам препката на врата от сега. Особено по физика, в момента с госпожата сме в добри отношения и нямам намерение да ги развалям. Има въпроси още? Първо физиката е най-малкият проблем. Не. Аз не мога да кажа като среща на водата, че един такъв човек като нея не може да можеш абсолютно никакво мнение. Каквото Тя ще е първият човек, който ще е срещу тебе спрямо това. И не смятам, че можеш да промениш начин на преподаване на човек, който си знае песента и си е пее 20 години. Съгласна съм с това, обаче примерно... Значи, като цяло идеята ми произлиза от там, че аз чух от един преподавател думите. Аз не съм в това училище, за да ви преподавам. А той го казва Виджева. Това го каза Виджева! Такъв да се спре. Информацията може да излезе. Да. Сега учи нашата имам и сега да не е. Няма да излезе информацията. Добре, слушаме. Аз не искам да получава, обаче същия проблем според мен го има и в университета. Смятам, че не е образование. Ами, за сега е насочено само към гимназиите, защото аз съм в гимназията и мисля, че като смисъл, не мога да кажа как на преподаватели от университета вече смисъл такъв. Аз директно казвам, аз съм преподавател като човек, който е бил от другата страна и се опита да промени няколко преподавателя и те го направиха и се промениха, използваха нови методи, мисля, че ние сме хората, които можем да го направим това нещо. Ако техният метод не върви, кажете им, вие покажете им, ние искаме това. Това е моята идея, точно така искам да има диалог между учител и ученик. Действайте. Ако промените мнението на 3 учители, има преподаватели, които с радост биха им съдействат. Да, пак е резултат. Не е нужно да промените всички, 3 да промените в едно училище, вие ще имате резултат. Точно за това съм написала с малки стъпки, защото не е нужно да е нещо. Аз като преподавател съм изцяло за твоята идея, защото аз доскоро самата бях ученичка и да, всички учители повечето влизат, изпяват за песента и заминават. Аз сега като преподавател не мога да вляза и да си изпея песента, защото никой нищо не е научил от това, което аз съм изпяла. Това, че трошат прозорци, не е друго. И всеки по-отделно питам какво биха искали да научат, как биха искали да научат, дали ще им е по-лесно да го разписвам на дъската, правя снимки на челна стойка и го обяснявам или нещо такова. Но тези възрастни преподаватели, ако успееш поне един да промениш... Те наистина са свикнали по един начин, те ще отсвирят моментално, в който им кажеш, нали, може ли по някакъв друг начин да разчупим нещо и ще кажат не, аз имам опит. Да, аз имам опит, ти нямаш никакъв опит, ти още не си завършила, не ми се обяснявай. Точно така, да, затова просто опитай се да спечелиш много вашата специална директорка, за да може тя да ги натисне преподавателя. Да. Следен въпрос? Искам да запитам как мислиш да го представиш на отделните ученици от отделните класове, като обща брошура, т.е. да кажеш, в който часа на класа да я пуснете да говорят, или да влезеш и да презентираш това нещо, да спечелиш по-голям интерес
защото е напълно ясно, че една част от учениците 7 час, да кажем част, ако въобще няма ще се занимава да правят това, ние ще нагласим с някаква глупост или изкуство. Пък не е ясно, че има и такива ученици, които не искат да се скарат мнението, защото ги е така. Аз съм Ростислав Пенчев и уча в СОУ Димчо Дебелянов, като нашата идея с моя ментор Кремена Николова, която е преподавател в ОУ Славейков, град Варна, е да направим, в смисъл по някакъв начин да разнообразим името на Варна, защото Варна е известна като морската столица на страната, което всички го знаем, но искаме по някакъв начин да разнообразим културния живот на нашия град, на нашия роден град, има време, като нашият наслов е да съхраним българското. Така, това съм аз, който ме познава. Така, а това е моята менторка. Не знам дали от Фейсбук снимката, но с хубава, харесваме. Така, с кого? Партньорим да реализираме нашия проект. Като, така, от какви контакти се нуждаем? Първо, ние сами нищо не можем да направим и затова се нуждаем от община Варна и млади, било ученици, студенти, младото население на града и майстори занаяти, защото нашата цел е да направим улица на занаятите, в която стари майстори, било гранчари, ковачи и прочие, да обучат младото население, защото тези хора вече са немощни, вече са стари и не могат да си вършат така добре работата, както се върши едно време на младини. И затова искаме те да наобучат по някакъв начин, защото те като се заминат рано или късно, този занаят ще изчезне и ще остане в историята. Така, има ли институции, към които следва да се обърна? Да, учебни заведения, както преди казаха колегите от Търговска гимназия, че може да се участва като учебни заведения и в територията на Варна, защото не само ученици, а и студенти, които, икономически университет, примерно, които искат да участват при нас. Така, продължаваме по-нататък. Тук стана, тъкът килими или чеми, да не е подобно. Така, защо? Какъв е проблемът, който искам да адресирам? Не съществува такъв проблем, защото имаме материалната база, имаме, предполагам, хората, които искат да участват в този наш проект. И така, с кого да го направя? Разбира се, с населението на община Варна, с учениците и с хора туристи. В смисъл, които идват лятото или зимата, разбира се, да посетят нашия курортен град, на брега на Черно море. Така. По-нататък, какво? Дейност. Моята идея е, всеки има дейности. Така. Насочени към развръщане на старите занятия. Не всеки има тези дейности, обаче ние решихме да ги възвърнем по някакъв начин и по този начин да възвърнем... опечлах съм. Да възвърнем старите занятия. Така, продължаваме по-нататък. Какви дейности трябва да включа? Среща с занаятчиите, т.е. с хората, които ще ни обучат, тези майстори, които са гранчари, ковачи и прочие, дърворезба, дърводелци и така нататък. Намиращи се, намиране на занаятчи, които искат да използват помещение и да обучават младежи в неравностойно положение. Мирише прекрасно, знам. Примерно, когато знаем, че има много младежи в неравностойно положение, които самият им проблем физически не им помага да се намерят добра работа или такава, която те искат. Защото просто няма как да се намерят такава работа и ние предлагаме именно такива деца или младежи или хора големи зрели да се обучат и по този начин да имат прехрана, да могат поне да изхранват себе си по някакъв начин. Така, нататък. Какви дейности трябва да включа? Така, продължение на традициите, духа и романтиката на възраждането. Са пълни глупости, кой го е писал, не знам. Получаваме интерес към стари занаяти. Да, харесваме. И така, по-нататък. Цели и резултати, които трябва да възложим. Така, как ще разбера дали съм успяла? Една минута, добре, бързам и привключвам нещо, което наистина ще ви хареса. Ресурсите ни са... Опа, стои. Театърска ръчица. Нещо... Чакай,
Така, финансови ресурси, защото всеки има нужда от такива ресурси. Територия, някакви къщи, където може да се влезе и да се използва. И материали за работа, които ние почти сме ги уредили работите. По-нататък. Това не е толкова важно. Свещар. Искам да пусна това клипче, което е много важно. Което искам да покажа един кандидат свещар как прави свещи. Гледайте и се наслаждавайте на това нещо. Ще трябва да и цялото клипчето пусна. Да, само клипчето. Да виж как се прави свещи. Ще правите и вие ще правите. Сега ще видите. Ще направим едно показно, пък вие после ще вижте как става. Чайте да го щука. Ще нещо ме представя. И така. Да. Вече касетата свърши, да сме касета. Аз ще сме на друга касета, сега има една минута. В другата касета. Така, давате малко връхче, фитилче. От коя страна? От която си прецениш. Така. И внимателно, ще дам ти на вестата, и внимателно притискваш. Правиш много внимателно, правиш кръгче. Един вид, това фитилче го набутваш в питата. И полека-лека, така, започваш да навиваш и накрая се получава една много хубава свеж. Ето, горе нам се така, как се навива и навива. Внимателно, гледаш да я права, защото да се навичи, ще тюни, ще падне. И ти гледаш да я права и накрая се получава една много хубава свеж, която можеш да запалиш. И хубавото е, ето я, да правиш вечеря и свеж. Да се види една хубава свеж. До 1000 лева. В смисъл, ние искаме само в началото да пробваме да обучим часа на класа в отделна свеща, да спечелим деката, нали само в свещарството. Тоест учениците може да не се действат от самите вкръща от нашите, които са от групата, и да вменим и да ги обучим на свещарство. По този начин може би да се попълнят някакви анкети, в които да допитаме младите хора дали искат да изучават старите занаяти. Защото проектът трябва да започне от някъде, трябва да имаме някаква подкрепа. Супер. Етър може. Мисля, че всички вече имаме свещички. Можете до вечера да поканите някой на среща с тях. Може и мен. Може. Добре, благодаря ви. 1, 2, 3. Ево ментор Варна! Тихо! Здравейте, аз съм Деница, ученик, моят ментор е Йоана, но ме възпрепятствам да дойде днес на тази среща, затова ще представя нашия проект сама. Така, това е проект в подкрепа на Варна Европейска младежка столица 2017. И преди да започна да представям проекта, искам да изразя благодарностите си към хората, които се включиха в нашия проект. Един от тях е тук, присъстващ Гери. Много ви благодаря, тя се включи в нашата неформална група в регистрирането й. Също и Деница Йорданова. Да, тя помогна в редактирането на проекта, но за това по-нататък. Така, и ми остава въпрос за фестивал Варна Еврофест 2015. За фестивала, така, очаква се да се проведе от 24 до 28 юни. Ние видяхме като общи интереси, аз и менторката ми, чуждите езици. Тя е завършила първа езикова гимназия, аз в момента уча в четвърта езикова гимназия. И поради тази причина решихме да направим един фестивал, свързан с това. Първата стъпка беше направена с подаването на документите по младежки дейности към Варна Европейска младежка столица 2017. Това са целите на фестивала. Първата цел на фестивала е сближаване на европейските култури на територията на град Варна, като ние сме видяли проблема на моменти комуникацията между чужденците и жителите на град Варна. Следващата цел е стимулиране на неформалното обучение, която беше заложена и в други проекти до сега.
Като това ще се случи с помощта на доброволци по Европейска доброволческа служба, като те ще организират обучения в рамките на 2 часа, но това ще бъде по-нататък като програма. Друга цел е въвеждането на тандем партнер в помощ на чужденците в Варна по-скоро, но надявам се в България по-късно. Като това представлява, намират си човек с общи интереси, един чужденец и един българин и се помагат, българина помага на чужденеца в институции, например в България. Другото е Study Buddy и като представлява човек, който изучава чужд език и чужденец, който изучава български език, като двамата се сътрудничат, се партнират в обучението. Другата цел е повишаване на доброволческата готовност на младежите, тъй като Варна стана европейска младежка столица 2017, ние целим да повишим доброволческата готовност на младежите. И това е програмата на фестивала. Всеки ден ще бъде посветен на държава от Европейския съюз, като ще включва държава, чието език се изучава на територията на град Варна, английски, испански, френски, немски, италиански и руски. Започва с краш курс, който е 2 часа и представлява базови познания по езика и ако някой се заинтересува по-нататъка, съответно става тандем партнер или Study Buddy и продължават обучението си. След това следва представяне на интересни факти и проблеми на страните на доброволците, като се отваря една дискусия и се сравняват държавите, запознават се, сближават се. Има workshop танци, характерни за държавата, Кафене Европа, в които се също така се запознават хората, организирана атракция и така нататък. Нашите партньори, с които вече сме сключили всъщност партньорство, с клуб Адреналин по екстремни спортове. В рамките на фестивала ще има организирани атракции, скачани от мост, от Аспаруховия мост с бънджи. Vista Language School, те също много активно помагат заедно с деца на Балканите. И Сдружение за теб също са наш партньор, които помагат с доброволци, както и децата на Балканите. И това е. Някои въпроси, привърженици? Беше достатъчно ясно. Това е много положителна обратна връзка за това, че си казал всичко, което има да се каже. Проектът е супер готин, много ви стискам палци. Благодаря. Ние го разписвахме всъщност, за да го подадем за кандидатстване и да, така че... Да, можеш ли да кажеш кога се очаква? 15 май. До 15 май трябва да излязат резултатите. Е одобрен или не, но... А вие кандидатствате за финансиране? Да, ние вече кандидатствахме, подадахме проекта. Имате ли план Б в случай, че ви откажат финансиране? Да, имаме план Б и това също като част от Table Mentor се надяваме да намерим план Б от... Всъщност, това, като сте подали проекта, каква сума ви е необходима? За каква сума кандидатствате? Ами тя е фиксирана сумата, която е за неформална група и е 2000 лева. Те ще ви стигнат за организацията или ви трябват още? Ние всъщност се побрахме в по-малко от 2000 лева. Значи потенциално, ако не ви одобрят, 2000 лева. Да, ще не сте. Няма ще ударя. Аз мислите ли тук, намерихте ли съмишленици след Able Mentor, защото на мен на първо как четене идеята на Ростислав също би могла да запише вашите... Много идеи съвпадат и бъдат включени в фестивала при едно желание от срещната страна да се включат, защото един представен в включване в този проект. Но ние сме отворени и бихме желали да се включат хората, ако
можем да бъдем полезните на нас. Добре. Да, също да кажа, че много добре се справиха. Да, помогнахме, аз по-скоро така с личен контакт и подаване на документи, оформихме нещата. Деница Йорданова, всъщност, която спомена, е в университета от отдел проекти и тези хора, които пишат проектите в нашия университет, тя разгледа вече готовите бланки. Само да съобщя на всички, корекциите бяха минимални. Деница, заедно с ментора и Йоанна, се бяха справили чудесно в разписването на проекта. Просто за това моите адмирации много добре се справиха, въпреки кратките срокове. И екстремните ситуации, както знаете, има екстремни ситуации. Да, само ги раззнам през какви екстремни ситуации. Да. Но Деница събра привърженици в рамките на 3-4 часа, събра привърженици за да направим тази неформална група, което... Благодаря. Казвам се Карла Калчева и уча в професионална гимназия по горско стопанство и дървообработване. 11 класа. Моята менторка се казва Деница Русева. Нашата идея е да направим някакво визуализации по паркова архитектура и ландшафтно проектиране. Проблема е, че не съществува достатъчно покътове за отдих и това го правим за всички хора, за възрастни хора, за деца, както и за нас, тинейджери. Мога също да кажа, че малко зацепих. Спокойно. Ще се учим, ще опитаме да направим неправителствена организация или по-скоро да се доберем с контакти да направим с такава организация, да гласуват хора, след като направим тези визуализации, най-различни визуализации, хората да видят, да гласуват и след като гласуват по някакъв начин този проект, тази визуализация, която е харесана най-много, и да се стигне до общината и там да се реши дали ще има някакъв проект или не. Не знам, питайте ме нещо, ако... Как ще бъдат направени кой ще прави тези визуализации? Визуализациите могат да се включат различни ученици, които работят на AutoCAD, или всъщност може и аз също да го включа, и моят ментор да направим най-различни проекти на AutoCAD. Направим проекти, примерно за някой парк, както например тук нашия парк има много места, които са направени много неправилно. Има растения, цветя неправилно и помощ по някакъв начин да оправим тези неща, защото все пак не сме морската столица и трябва да направим нещо по въпроса. Моят въпрос е следният. В рамките на тези 4 месеца, докато тече Able Mentor, вие искате да напишете този проект, т.е. каква ви е идеята и всичко това да бъде разписано, или искате в рамките на тези 4 месеца да имате вече визуализация на паркове и архитектури? Може и да имаме и визуализации вече. Смисъл, ще почнем да правим визуализации. Не е нужно, примерно, много ученици да се включват. Могат и те също, но аз със сигурност ще включа и ментори, и двете заедно с моя ментор. Ще работим по визуализации. Все пак аз също трябва да трупам опит и трябва и аз да мога да правя тези неща. Тоест ти искаш да се научиш да се усъвършенствам? Да, също искам и аз да се усъвършенствам
Така, също мога да кажа за идеята ми, че повечето паркове или такива градини, които се правят, повечето са еднакви. Няма такива нестандартни неща. Примерно, както за нашата Варна мога да кажа, че може да включим повече водни площи с водни растения и такива неща, защото все пак сме морска столица. И това е друго. Ако имате въпроси, питайте. Само да ви кажеш какво означава ландшафт в архитектура? Това е... В смисъл... Всички ли знаят? Не. Ландшафт на архитектура, това е примерно място за отдих, места, които са красиви, направени по красив начин, смисъл дизайн. Пак е дизайн. Само, че е на природа и на природа. Да, добре. Други имате ли въпроси? Не, добре. Благодарим. Глория Рашкова. Нашият проект е свързан с това да ориентира и да помогне на хората, т.е. на младите хора, които сега им предстои да кандидатстват и да поемат нов път в живота, да им дадем насоки в сферата, в която мислят да се развиват. Целта на проекта ни е тези хора, които са объркани, раздвоени и не могат да направят точно ясна преценка за това какво искат да направят, на къде искат да поемат, да вземат пример и да вземат от други хора, минали този път, като една от основните цели или следващи стъпки да вземе интервю от хора, завършили Винса и реализирали се по специалността, в която са завършили, хора, които са завършили и развиващи се в друга сфера и такива, които изобщо не са завършили никакво образование. Целта на това е да успеят да видят пътя и да имат ясна представа за това какви стъпки, какви етапи от живота може да имат напред. Да имат един поглед за бъдеще, който да им осигури от една страна сигурност и от една страна да не съжаляват за решението, което са взели преди това. И като цяло основата ни е това да помогнем на хората да се развиват за бъдеще в правилната насока. Добре, това ли беше? Да. Спомена Винса само към икономически университет, ли сте само случили? Ние не сме случили конкретно само към Винса, но една от основните ни цели е да започнем от тук и постепенно вече да се развиваме към други училища и други примери с други хора. Просто да има някаква основа, където да тръгнем и да продължим напред. Това е за деца, които са 11-12. Деца да се извинявам се за млади хора, които им предстои това нещо, да поемат този път и тази крачка за напред. А свързани ли сте се с съответните алумни организации към... Не сме свързали с организации, но с менторката сме набелязали хора от минали събития, които смятаме, че биха били подходящи за пример пред другите, които... Тоест вече имате готови лица, които може да интервюирате. Браво! А как ще привлечете учениците, които искате да включите? Ами една от основните идеи беше, след като направим интервю с съответните лица и запишем кратко видео за тях, или да направим нещо като книга с изложено, разказвайки по най-избития начин пътя, по който е минал човека, и тя също заимства от това, което правят нашите координаторки, да направим един кариерен център, основан точно на това, да може един нов млад човек да отиде да види, да разгледа хората, които са минали от тук, на къде са отишли, къде са поели, дали съжаляват или не съжаляват за това нещо. Това не е въпросът, но по-скоро нещо, което може евентуално да ви помогне. Тук във Варна има една инициатива BeHive, не знам дали си да познаете. Не сме. И точно това е едно така под наем, където организира точно този тип. Мисля, че Стартъп Граница, как се нарича този формат. Храняха успели българи. Нали, примерно така беше да речем изпълнителен директор на фонд и така нататък. В различни сфери на интервю и дискусия така в свободна атмосфера по същия начин. Точно да си споделят личните преживявания,
какви пречки са сблъскали и така нататък, но може да ви е полезно, защото те имат също имат видеа записани на тези срещи, така че може да погледнете евентуално си да използвате. Ни благодарим. Здравейте, казвам се Магдалена Бончева, ученик съм от Варненска търговска гимназия. Предния път не можах да присъствам. А моя ментор е Стефан Кирилов. Той работи в банк, в Societe Generale Express Bank и се занимава с управление на промяната. Проектът ни се нарича Различните като част от обществото. Нашата идея е свързана с това, че живеем в голям град и както знаем, не може да променим само града, трябва да започнем от самите себе си. И като цяло проектът ни е насочен това, че трябва да променим себе си, оттам околните и вече да продължим с амбициите към по-голямо развитие на самия проект. Както казах, проектът е свързан с различните. Под различни имаме предвид хората с различна сексуална ориентация, различен външен вид и начинът, по който те се приемат от обществото, защото не всеки път, когато става въпрос за различните, хората са с отворени обятия и казват да, ние сме за вас и ще продължим с това. Първите стъпки, които направихме, бяха свързани. Първо беше много трудно, защото не е толкова лесно да решим каква ще е темата на проекта, но успяхме и в крайна сметка Европейската конвенция успя да повлияе на нашето решение с няколко члена от нея, свързани с правата и свободите на личността. Старта ни е по-скоро свързан с самите нас и с информираността на самите нас за глобализацията на проекта и как се приема от самите хора. Допитахме се до психолог на Варненска търговска гимназия, който ни даде някакви насоки, свързани с проекта и това какви ще са следващите стъпки за него. Продължението, разговори, интервюта с хора с статут на различни. Както казах, вече знаете кои са различните за нас. Анализ на самата информация, които те ще ни дадат. Бихме се допитали до хора, които са против различните, защото все пак проектът не е свързан само с различните, а и тези цялото общество, което смята това за грешно. Изграждат на още контакти и срещи с хората, които имат практически опит и могат да задействат. Провеждане на социален експеримент. И този социален експеримент е свързан с това да поставим хората, които са нормални, в ситуациите, които са поставени различните. И бихме ги поставили в еднакви ситуации, тогава да самите хора да разберат какво е да си отлъчен до някаква степен от обществото и да не може да си себе си, защото това за някого е грешно. Последователи и партньори. Хората с добро обществено положение и статус, както всички знаем, тези хора са като някакъв гуру, така да нарека, и биха били хора, които бихме последвали и бихме тръгнали с техния пример. Хора с медийни изяви, това също би ни помогнало, защото едно е да говоря аз с вас, а друго е човек, който е по някаква телевизия или радио и не го чувате само от мен, а го чувате от хора, които са свързани с това нещо. Организации, които ще ни помогнат за това. И да, главното, което искаме да докажем, че това да си различен не е лошо, а трябва да си част от обществото такъв какъвто си. Благодаря за вниманието. Първи въпрос. Аде. Представи се, да. Другото копче. Дясното копче. Както го държиш, дясното копче. Не както го беше хванал преди малко, дясното копче. Първият въпрос, кои сме ние? Аз съм Иван.
10 клас съм и уча в 5-та езикова гимназия. За съжаление, моят ментор, който трябваше да стои тук, го няма. Той е заед днеска и ако се издане, нали, някак го виня него, аз съм виновен. Риска на шоуто предаване. Това съм аз. Каква е нашата идея? Това е в широк план. Значи, нашата идея е, благодарение на моя ментор, аз да се науча да презентирам моите идеи. Без значение дали в момента тази презентация или бизнес план, да презентирам това, което искам и хората срещу мене да ме възприемат. Те, например, Ростислав в момента си гледа в телефона, нали? Но аз трябва да му привлека вниманието и се надявам в момента да съм успял. Успях. Значи съм направил това, което искам. И в момента смесих бизнеса с личностното развитие, се чуи, че бизнес или личностно развитие. Къде е моята тема? Моята тема е бизнес и личностно развитие. Развивам себе си, за да развия своите умения да ви представям тези неща и след време, когато ако реша се да занимавам с бизнес, това ще им помогне да предоставя моите идеи. Следващия въпрос, не го разбрах много добре, така че го такова. Аз ще го кажа както аз го мисля. Привличане на партньор. Какво разбирате ви под партньорство? Значи, клишето е двама човека, които правят общ бизнес, да кажем. И друго клише, което е вкарано, че винаги търговеца по някакъв начин иска да прецака клиента и това старовременно мислене, че търговеца и клиента гледат един срещу друг. Ние ще се опитаме с моя ментор да го разцепим и те всъщност да гледат в една посока. И двамата да имат изгода от това нещо, без да се правят, на жаргон казвам, мръсни номера. Благодаря за внимание. Само че няма как да получи с такива. Но до някъде ще обясним. Ще вкараме възможност, ще обясним за емоционална интелигентност. Някои хора могат да знаят какво. Защото освен IQ има EQ, което е емоционална интелигентност. Също с източници, които ще напишем и ще ви покажем в последната ни презентация, т.е. главната. Ще обясним, ако прочете това нещо, което ние сме прочели и ако гледате тези неща, които ние сме гледали, ще разберете как всъщност ние влияем на вас. Но това в момента може да е малко неясно по говоря, но повярвайте, на крайната презентация ще е ясно какво става. Така, ние решихме да започнем с една мисъл на Конфуций. Това е: избери работата, която обичаш и тогава няма да бъдеш принуден да работиш един ден през живота си. Да. Избрахме да започнем с тази мисъл, защото с моят ученик като екип смятаме, че всеки един човек, когато преминава през образованието и след това в кариерата си, това са едни важни стъпки от живота му и определят както кариерното му развитие, така и развитието му в личен план. Защото малко или много работата, професията, която упражняваш и начинът ти на работа влияе върху личния ти живот. Екипът е група от хора, които работят заедно върху дадена дейност, цел, проект, презентация и така нататък. Аз съм Велика Илиева, ученик, а това е моят ментор Марина Делимаркова. И заедно работим върху този проект. Идеята е за личностен проект, който предлага възможности за мен и за моите съученици, свързани с стажа и избирането на стажа и висшето образование. Аз съм 11 клас, на мен предстои задължителен стаж след училище и ми беше, право да ви кажа, много трудно да намеря стаж, но потърсихме с общи усилия, успяхме. Както и за висшето образование, много е важно да намерим нещо, което ще ни бъде от полза. Докъде сме стигнали? Направили сме проучване в интернет пространството във връзка с нейния стаж и точно така открихме за нея самата в сфера, в която тя се обучава в момента. Проучването ни включва също така университети, както в България, така и в чужбина.
в същата сфера, в която тя се обучава в гимназията, както и в различните социални мрежи. Посетили сме събития на университети от чужбина, в частност от Италия, където представители на самите университети презентират сами университети, можеш лично да разговаряш с тях, за да ти представят по-добре как е образованието там, какви възможности ти предлага. Също така, по нейно усмотрение, пожела да направим уебсайт, в който тя ще синтезира информацията в нейното направление, за това какви са възможностите за образование, за висше образование, както за нея, така и за нейните съученици. Какво следва? Кариерно консултиране, лична среща с консултанти. Във Варна има такива, Интеграл, примерно, Дарби. Посещение на университети, посещение на презентации, чуждестранни университети, вече го направихме, ще предстоят още такива. И до изграждането на уебсайта, в който ще споделям тези стажове, стажански програми и информация за различни университети в България и в чужбина. Работа върху основни документи по кандидатстване, CV, мотивационно писмо и други. Това е част от кандидатурата ни за университет или за даден стаж, която е много важна и има на къде да се развиват всички. Благодаря ви за внимание. Да, малко надясно само. Кличи, надясно. Да. Така, здравейте, аз съм Наско Вълчев, това е Радостина Василева. Нашия проект е по-скоро за нещо средно между социален проект и бизнес идея и е за закрит байк и скейт парк. Както казах, аз съм Наско Вълчев, менторката ми. Идеята е да създадем място, където младите хора могат да се събират, да тренират, да прекарат своето свободно време, забавлявайки се и правейки нещо, което обичат. Пък, ако могат, защо не и да го превърнат в своя работа. Това е свързано с хората, които се интересуват от различни екстремни спортове, както сме написали планинско колоездене, BMX, скейтерите също са доста ентусиазирани. Решихме, че това би било... има нужда от подобно място в Варна, пък и в цяла България, защото никъде не съществува, докато в чужбина това е нещо, което все повече набира популярност и се изграждат все повече такива места. Да, нашето място смятаме да е закрито, такава ни е идеята, понеже има един такъв скейт парк, който е в София, но той е открит. Затова по-точно акцентираме на закрит скейт парк, който може да се ползва и през зимата, дори през студено време хората се могат да се тренират спокойно. Това е за любителите. Така, тук ще ви представим докъде сме стигнали. Имаме контакти с Велопостръм, който за съжаление в момента не могат да ни помогнат точно, защото организират Велофест, който се провежда вчера, днеска и утре се провежда тези 3 дни. Затова ни казаха да изчакаме след като премине това тяхно мероприятие, ще ни съдействат. Също така сме пуснали анкета, която искаме да разберем точно кои младежи се интересуват или по-скоро кои хора са заинтересувани от това социално място, както казахме, понеже нямаме много хора, които са попълнили тази анкета. В момента може да кажем, че се интересуват младежите до 28-9 години, които са съгласни да има такова място, дори и то да е платено. И това, което мога да кажа за идеята, това се вижда от слайдовете, какво точно смятаме да направим. Следващите стъпки би било да си говори с скейт клуб Варна, разговори с различни собственици на магазини, които могат да ни помогнат. Както и с BMX клуб Варна,
Също така може да включим и лични познати, нали, които се занимават в тази област и трети лица, които биха спонсорирали такива неща, дали за тях не изгода или за общото благо, не се знае, но има такива. Също така мога да кажа, че може да направим контакт с българския колоездачески съюз, да. който мисля, че най-малкото може да създаде някаква връзка между различните клубове и това място, както и да подпомогне нашето развитие. Също така при партньорите, които смятаме да привлечем, както казахме Скейт Клуб Варна, с който вече имаме контакт, BMX Клуб Варна, Велоклуб Устрем, Сдружение Демо и Клуб Адреналин, които са такива сдружения и клубове, свързани с екстремните спортове, които могат да ни помогнат. И за момента това е. Благодарим за Какъв точно проблем решава? По-скоро и социална, и бизнес идея, защото някой може това да го превърне в бизнес. Все пак това място може да е платено и има тази възможност. Но в същото време може да бъде и социално, все пак за всички любители на тези екстремни спортове. И Аз между другото това ми хареса, защото в началото и аз приех, че е само социална. Но като се замислям, реално това наистина е и бизнес. Има много бизнес. Има много бизнес, но вие подпомагате, т.е. така или иначе подпомагате хора като теб, които се състезават и са любители на такъв тип спорт. Т.е. това е чисто социален проект, реално. Но бизнеса е несъмнено включен. Така че на мен това, че направлението е двойно, мисля, че е точно добре уточнено. Ми харесва. Браво! Браво! Не мога да ви подкрепя, така, тъй като не ме бива в карането на екстремни. Гекто спортистка, това е съвсем. Ще разпишете проект. Или ще разпишете проект, който да мога да получи финансиране. Да, въпреки че изтървахме малко сроковете, твърде късно разбрахме за това, че има финансиране. Да. Ние пък може да продължим помощ. Все пак, както стана ясно, университета има нужните ресурси за помощ на написане на проекти, така или иначе европейските програми вървят. Може, ако не сте се включили в тази, да помогнат да се включите в някаква друга.